това е нивото и начина за общуване с българските избиратели. Бият ме! Бият ме! Бият ме! Пазейки с цялата си дисциплина да внимаваме да не ни обвинят нас за провокатори. Но аз не се чувствам по никакъв начин човек. Аз обичам хората. Обичам да са добре. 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 Аз обичам хората. Обичам да са добре.